нещо ми казват, не дей там да не хода в кухнята ли. Какво значи? Аз си мечтая да дойда тук, да е не дей там. Еми да, време е вече гала. Да. Да покажем и нашите рецепти. Ние ще направя една зеленчукова лазаня или по-скоро от Неапол. Тъй като знаем, че лазаните са няколко видове, т.е. едната е местната, която идва от Болония, болонезето, да, която е. Но днес реших да направя зеленчуковата. Също така съм приготвил едни много бързи бисквитки, бананови. Наистина се получават много добре, с точно три съставки. Който браво, тренира, винаги в тях има банани, овесени ядки и разбира се шоколад. Така че нека започваме с нашата рецепта. Започваме първо с доматения сос. Както по традиция започваме с лукът, чесънът наситно. Ето е така, с малко мазнина. И съм подготвил. Гала, между другото, аз винаги имам в къщи проблем с храната, защото винаги остава. Правя в едни огромни количества лазаня. Да, големи и не само. Затова днес съм взел един така съд, който е наистина много адекватен за една вечеря. За двама или трима. Ето тук ще направя в този съд лазанята. Това ми е чурно нещо. Ох, Станиславе, винаги, когато готвя в малки количества, което почти никога не се случва, се си кам добре да ако не стигне, по-добре да остане, отколкото да не стигне. Да, точно. Аз нямам проблем, не съм от хората, които щом съм го яла днес, край утре не мога да ям тази храна. Ако е нещо, което обичам, мога да го ям. По принцип да, и аз съм така, но... Така, добавяме тук и доматеното пюре. Ето е така. Черен пипер, малко сол и оставаме това, този сос да си къкри. Идваме тук към... Що хубава дума къкри? Къкри, нали? Къкри. Да. Така, идваме тук към нашия патладжан, както казах, ще бъде зеленчукова. Патладжанът го нарязваме на тънки слайсове. Ето е така. Разбира се, водата е подсолена, за да може да премахнем тази горчевина. Така, ето тук, докато се... запържват. Аз съм подготвил и готовите патладжани. И сосът ми също готовия, който е, защото все пак този сос трябва да редуцира. Добре. Добре. Идваме тук с нанасенето на курите. Нашите кори за баници. Да. Ето и така. Кой е това? Сега, тук е рикота. Тук да, неаполитанската лазаня. Тя е с съставките млечните, които е рикотата, сирена. Ето ние ще добавим тук е така рикота, моцарела и ето ги от готовите патладжани, които са на слайсове. Тях съвсем леко ги запечатваме, за да може да придаде един такъв прекрасен аромат. Ето е така. И отново с доматения сос. Гала, тази лазания я печем на 180 градуса за около 30 минути. Ох, е много вкусничко. Да, ето и така. Аз обичам да си имам материал. Ето и така с рикотата. И завършваме с кора отново. Притискаме добре. Сосче. Ето така доматения сос. Ето и така обилно да има. Обилно, за защото... да поемат корите. Да, защото корите, те са сухи кори, не използваме прясна паста. Които се... Да. Аха. И трябва да е под... самия сос да бъде подтечен. Ето добре. Ние тук лазанята. Ще добавя още сирене. И оставаме да се пече. И почваме бисквитките. Идваме тук към нашите бисквитки. Аз тук съм намачкал два банана. Добре. Ето е така добре, обилно. И ще добавя фини овесени ядки, които на тях... Пробвали с овесени трици или не става с трици? С трици да се... става, да, става. Да. Идеята е да не е от едрата ядка, да, защото разбрах. Трябва да я накиснем. Така, ето тук объркваме едно тесто и добавяме криспи шоколада. Ще добавя за сладост и малко мед. Ето е така. И разбъркваме. Между другото, тези бисквитки, те са така с консистенция доста мека и са приятни. Да, пробвай. Наистина едно доста интересно за мен откритие. Ето ги. Ето така.
И тук важното е самата смес. А мекичките стоят така от банана, нали? Да, да, стои като тесто. И тук най-важното за самата смес е така малко да се изчака в хладилник, за да може да поемат увесените ядки и да омекнат. Mm-hmm. И ето тук е така с лъжицата си заформяме малки... Така без специална форма. Без специални форми, да. Малко ги понатискаме. И ги изпичаме отново на 180 градуса. Някой, ако е като мен и не обича много шоколад вътре в бисквитките, може стафиди да сложи, ако иска може ядки. Стафитки, да, стафиди също. Ето е така. Супер, колко време се пекат? Пекат се точно за около 10 до 15 минути максимум. Добре, след малко да ще ги опитат колегите бисквитки. Ми. Сега, да, има, бисквитките са много вкусни. Не много сладки, много приятни. Така. Лорче? Да, Гала, давай. Тук съм се зачела. Знаеш ли колко хубави коментари са оставили хората? Много мили нещачета. Да напомня само на зрителите, че в момента има игра в Инстаграм, в която може трима от вас в края на седмицата да спечелят ваучери за пазаруване в Fashion Days по 300 лева всеки. Понеже ги помолихме да ни напишат за така емоционални подаръци, които са получавали или са правили. И тук има един коментар. Най-милият подарък, който съм подарявала е завити 100 послания, защо обичам мъжа ми. Mm. Ръчно направените подаръци са най-ценни. Аз също съм правила такъв подарък в една кутия под формата на сърце. Бях я бойдисала сама. Вътре бяха листчета отново във форма на сърчице. Имаше 100 причини, поради които те обичам. Да. Да, беше много интересен, така приятен процес. Хубаво е да си казваме, че се обичаме. Няколко от триковете, които са споделили хората, е да следят в социалните мрежи за кодове за отстъпка. Знаете, че това е доста популярно. Ние като инфлуенсери така често споделяме подобни неща. Тук също ми хареса и в един коментар пише: най-добрият трик според мен е да слушаш внимателно човека, на когото правиш подарък. Това е много, много, много вярно. Мисъл, за мен така показваш, че наистина обичаш някой, го цениш, не е просто... Мисъл, може примерно... Не си чул във времето, какво е казал, какво му си иска, абсолютно, какво си търси. Да, да не е просто ми за мама, за Коледа парфюм, нали? Да. Но дори да е парфюм, ако е точно този, който се е харесал, защо пък не? Напомням отново за тези 5 визи, за които трябва да гласувате. Аз лично, между другото, така този бял костюм... Ама стига, Лорче, не можеш да гласуваш ти. Не налагай, не ни. Не налагам, аз всички ги харесвам. Ма не, хора, между аз просто много обичам да пазарувам и да си купувам нови дрехи. Това е истината. Някак си се не стигат. Какво ни обича? Направим впечатление, Лора разказа, че правила списък с 100 неща, които обича в мъж. Аз бях правил списък, не бяха 100, бях 50-60, ги бях налепил на един гардероб. Кво стана? И с двете връзки. Е, това е жалко. Ти пишеш, гъваш. За които да гласуваш. Пет визи и в петък каза, че ще изтеглим. Точно така, ще изтеглим трима победители. Гласувайте, участвайте и ще има страхотна награда. Награда за трима. Точно така. Сега наградата за вас, скъпи колеги, е бананови бисквити. Ау, не е лошо. Но на вас, скъпи зрители, чао до утре в 9:30. Е, едно сме маймунки. Бананови бисквити. Аз съм маймунки. Сега. Ето,